И здравейте, приятели, отново сме на малкия екран. Да. Моля да показва да говоря. В момента сме в влака, сме се настанили. И ще потом аз съм дански. Марио, между другото, днес е много сън. Издул се една понечка. И е много кисън, не иска да ми говори цяла сестрин. Надявам се ви харесва от материал. Този път сигурно вече се опитаме да запишем и да чуете какво ще бъде изложено като видеоматериал. Какво ще бъде записано като видеоматериал. Така че, скоро. Цялото ден мили по суши. Снимашки с отражение на камера. На тяло съм нах. Майни четвърт ни от теми, бери. Казваш. Отиваме на купон. Нали ще спиш, бе, човек? Не стай за нали. И здравейте, приятели! Пристигнахме в Сандански. В момента ходим, защото има малко път до центъра. Разпитахме тук там, една жена питахме. И вярно е, тук малко в Южна България са по-приятелски настроени хората, повече ти говорят. Но пък автостоп е на същото ниво. Опитахме един човек да спрем, той ни подмина като пътен знак буквално. Така че речихме малко да походим. И направо ще продължим след малко да снимаме, като сме на центъра на град ли е село ли? Град, нали? Да. На града. Е така. До след малко. GoPro time. Здравейте, приятели. Пристигнахме на центъра. Сега похапваме малко. След малко ще изберем място, където да отседнем. Има доста хора. И малко трудно ще се избере позиция, защото има и конкуренция. Тук има конкуренция, да. И някои места са доста трудни за избиране. Мисля, има магазини и такива места. И не трябва да пречим на другите. В момента похапваме. Кажи здраво, Марио. Марио текчен доста. От тия види материали пък. И като цяло днес нещо не му се говори с мене. Айде. Добре. Ще снима след малко, като започнем изпълнението. Ще се опитаме да заснем този път някакви видео материали. Видяхме се с Умберто, ще го опитаме той да снима ако може, пък ако не, ще видим как може да се оправим. Чао за сега. Е така трябва аз може да снима. Абе, аз кажа с души. Да, кой ще приема така от кубето? Чакаме дърво. Thank you.
Пара да свири, в момента той свири. Ето го там. Става жега, батерията пада и скоро ще тръгваме към София обратно. Това може да е последното видео, между другото. Ако трябва да записвам друго, сигурно ще е с моя телефон, защото батерията на апарата пада. Направихме доста снимки, материали и ще видите. Надявам се да ви харесва това, което сте видяли все от нас. Хората не са виждали нещо подобно. Виждали са китаристи, но не съм сигурен, че са виждали точно като нас китаристи. С такъв тип музика и малко сме по-диви. Малко повече играем и скачаме. Сигурно са виждали някакви по-спокойни изпълнители. Така че, ще видим какво е станало, имаше и снимки. Със сигурност има някъде в интернет пространството на нашите снимки, обаче не можем да ги намерим до сега. И така, надявам се да ви е харесало. Дайте на мнение отдолу да видим какво мислите. Знаем какво мислите. И така, това е за сега. В момента пътувам обратно към София. Вижте, за един път го забравя това. Много трудно се помня името Сандански. Ако пътувате за там, да знаете, че гарата е на 2 км извън града. Пригответе си един транспорт, който да ви отведе за 5-10 минути, защото е много ходене, много жега, поне за сезона. И така, иначе Сандански е хубав град. Останахме с добри впечатления, но публиката беше слаба. И не сме на минус, но не сме на плюс. Така че трябва да се опитвате други градове. Благодаря ви за отделеното време за гледане на това видео. Надявам се да ви е харесало това, което сте видели от нас. Нали, Марио? Да. Остава не показва и фингър, пак. Ето, това пак е фингър, както и да е. Оставете едно мнение долу да знам. Оставете едно мнение долу да знам какво мислите. Надявам се да ви е харесало. И поздрави от Марио имате. Фингъри, още фингъри. И още фингъри, и още фингъри. Това е Марио с моите очила. Така е на Люси очилата. И така. Ми, до нови срещи. До следващото видео. Ще се видим в следващото видео. Благодаря ви, че отделихте това време. Чао, чао.